8 март е ден на мама, но какво да й даря? Та за грижата голяма аз да й благодаря. Огърлица от частици ще й дам за този ден. Нека всички ученици да направят като мен. 8 март е ден на мама, 8 март е ден щастлив. Той с радост ме дарява, прави моя свят насип. Благодаря ти, мамо, за твоя топъл сход, за майчиното рамо, за майчиния труд. Благодаря ти още за ясния ми ден, за грижите ти нощем, когато бдиш над мен. За нежната закрила, за нежния ти глас, за всичко ми, майко мило, благодаря ти аз. Как да знаеш, мила мамо, колко те обичам само с песен, аз те поздравявам, здраве, радост те пожелавам.